Какво представлява болестта? Физическото и психическото благополучие са едно цяло. Болестта е опит на природата да освободи системата ни от състояния, които са резултат от нарушението на здравните закони. Няма болест без причина. Физически, умствени и емоционални проблеми ограбват самата ни същност и лишават ума ни от желание за творчество, постижения и радост. Не е задължително да се проваляме. Трябва да продължим напред. Умът ни притежава невероятна сила. Той ръководи човешкото поведение. Той е столицата на нашето тяло. В него са нашите психични филтри и мястото, в което взимаме решения и правим изборите си. А волята е движещата сила. Ние избираме дали болестта или състоянието, в което се намираме, ще бъде мрачната глава от историята на живота ни или ще променим това. Нужно ни е базисно доверие, цел и смисъл, за да водим битката. Най-значителните войни се провеждат в нашето съзнание. Какво представлява науката ПНЕИ? Тя разглежда психиката, нервната система, ендокринната и имунната система като едно цяло. Тя изучава двупосочните взаимодействия между емоционалното състояние и поведение. Начинът, по който човек реагира и интерпретира околната среда, ще изиграе решаваща роля за поведенческия профил. Реакциите ни могат да допринесат или предпазят от различни заболявания. Тези 4 системи са независимо свързани. Те са интерактивни елементи на една интегрирана система. Здравето е банков депозит, който може да ни донесе лихва. Заедно ще разработим стратегия за подобряване на вашето здраве, състояние и социални връзки. Стъпка по стъпка ще усвоим нови навици според индивидуалните ви потребности. Ще ви помогна с инструменти и техники за справяне. Накратко ще ви мотивирам. Това е истинската персонализирана медицина, ориентирана към човек, а не към заболяването.